Стели! Стели! Мой душечка така се зарадва и повярва. Но вратата ще отвлезе за ти. Тота има и пак. По-друго. Брата ми почти ви катате и... Сега по-големичко. Сега са първата. Тата течно, Повярва душечката, браво. Айде. докато се успокои тя за... Я виж тук кой има. Другите подаръци гледай. на това подаръци бе, дядо. И той да отваря, дядо. Татя, режи. Ай. Опала! Ух, се радва. Ого, божи, па кой има вътре, кой дай. Ух, божи. Кой знае? Дядо Коля да знае. Дядо Коля, да ви, що не питайте дядо Коля да кой има вътре. Ама то Стелито слуша ли? Слушаш. Той колко неща донесе дядо Коля? Дай на мама като ми Той ти каза, че не слуша. Я виж ти, който бабо. Еми, дядо, като ме да го отвори. Татя, помогни бе. Дай да режем. Да видим кой е къде е. Отваряй другите подаръци, мама. Отваряй другите. Какво имаш там ти, бе, дядо? Не вдигай, Стели, не пипай. Стели, я, дядо, я отвори тук, какво има. Я да видим, дядо. Тук, дърпай. Давай. Гледай, Хайде. Стели. Стели, Стели, я виж там кой има. Кой е това, Много играчки, бе, дядо. Какво е, тате? Микрофона му дай да слуша, не стой. Бъде, чакай ми какво е. Ми тука. Кулици. Я да видим, дядо. Я, дядо, да видим тука. Хайде, отваряй. Къси. От кола. От колата е свой. Колко трябва? Който име, дядо? Я вдигни да видим, мамо. Дигни, дядо, да видим. Какво е това? Пакани ли са? Полиция! Я да видим тук кой има. Дай, дядо. Дай, дядо. Кой ти ги донесе, дядо? Дърпай, къси. Дърпай, дядо, дърпай. Четири трябва да се. Ето и мама отвори да видим кой има. Какво е това на мама? Четири си. Хубаво! Хубаво ли, мамо? Няма вече, мама, толкова. Ого, и панталони има. Леле. Те май пакани малко. Стели, аз се обърни към мама. Обърни се към мама. Дай усмивка на мама. Съвсем друга мога са, бе. Дай усмивка на мама. Дай усмивка, Стели. Погледни, мама. Стели. От 2 до 3.